литра по таблицата за хитрост, един хитрон. Един хитрон по таблицата за хитрост. Но майм се трудно, ти вече биш на втори хитрон. Ти едно ме разбираш. Че? Да. Ето, аз ви се. Виж. Аз като бях малък и се смея на един пръс, като ми покажат. Не. Но морец, не ми се прави на Лили Иванова. Бихте ли могли? Твоята мама. На папка. Дайде. Искам да зина. Куштрамбът. Папка, папка, бързо. Те нещо не обичат такива работи с червен цвят. Ай, ам. Ам. Ай, бързо, бързо. Ам, пристига. Горчили на да си винчето ти, не ма? Мале, че съм то снимал хубаво. Горчи. Искаш ли ви се нови? Искаш ли? Не искаш? Мандарина, иска и мандарина. Я кажи лъжица. Ешам. Лъжица. Ешам. Мах... О, не те разбирам с бибата. Ешам. Махни бибата. Хитрона. Не си веки упражнения правиш. Ти гледа ни забрай гъс в камерата. Я направи на кълбо. Айде, търкони си тук. Циркъл. Циркъл, днес кълчих английски от телевизията. Дай да ти помогна. Циркъл е в кръг. Браво! Палила в нашко значи? Пърпал. Пърпал рейн. Не де. Баща ти да си ги дигне, да си ги изнесе. Ще му ги сломава под кълъвката до вечера. Под кълъвката? На лъвката, под ката ли? А, под кълъвката, чули. Виж как съм смял, ти виж. Топчал и топчал, топчал, топчал. Дали майк си погледат? Полонил. Браво! Дали ноша Мартин, мамо? Дали ноша Мартин, мамо? Мама е. Гляда, ущипи мама по носа. Внимавай. Ущипи мама по носа, айде. Ама не може да си хвърлиш. Не може да си хвърлиш бибата. Не може да си хвърлиш бибата. Ще паднеш. Биволите. Не знам, славили. Thank you, thank you, thank you. Thank you. Thank you, people.